Здравейте, ще ви срещна с инженер Стоян Братоев, директорът на Метрополитен София. Много интересни истории, много интересни въпроси. Целият му живот е минал в строежа на Метрополитена, с който София се гордее. И тук в момента има толкова много туристи, които искат да разгледат археологията. Гледайте ни, ще бъде интересно. Здравейте, господин Братоев. Добре дошли. Професор Братоев, инженер Братоев или господин Братоев? Професор, как предпочитате да се обръщате? Добре, господин Братоев. Всичко останало си има други места, където се казва. Господин Братоев, достатъчно. Професор инженер Стоян Братоев е роден на 19 януари 1954 година в село Пресиян, Търговишко. Първо пише стихове, после се увлича по физиката. През 1979 година завършва специалността тунели и метрополитен в Транспортния институт в Петербург. Над 25 години работи в системата на строителството на Софийското метро, а от 1999 година е директор на Метрополитен ЕАД, общинското предприятие, което управлява Софийското метро. През 1982 до 1985 година подготвя и защитава кандидатска дисертация в Петербург. Той е професор и хоноруван преподавател в Минно-геоложкия университет. През 2015 година Стоян Братоев получи орден Стара планина, първа степен. Аз ви благодаря, че ме поканихте в кабинета на шефа на Метрополитена. Винаги ми е било интересно какво има в този кабинет. Виждам, че има страшно много папки. Има папки, има общо взето малък безпорядък. Но аз като видя подредено бюро, някакси създавам асоциация, че не се работи много добре. Затова винаги бюрото ми има много материали по него, но това си е нормална работа. Обаче зад гърба ви видях, че има икони. Икони. Вярваш човек съм. Иконите, това са ми подаръци от различния. Тая икона от ми дичица в художествено училище. Те ме подариха по повод някаква празник беше, може би по Коледа. Свети Георги. Някъде беше една малка Свети Георгия и там. Те ме е подарена пък от патриаршията, така че от различни места. Помагат ли ви? Помага ли ви вярата? Надявам се. Ами тя, ако не помага, това нещо нямаше може да се случи. Виждате какво строителство стана. Говоря за метрото в София. За 10 години 30 км метро направихме нещо, което никой не си го е мислил въобще в най-най-най така позитивните фантазии. Знаете ли защо ми е интересно да разговарям с вас? Вие сте един от малкото хора, които толкова години сте оцелял при толкова много правителства и сте продължил да работите и наистина сте дал някакъв резултат. Как се случи това? Не само с работа. Като не се занимава човек с глупости и с политика, разбира се, всеки политик, който помага на метрото, аз го казвам, за мен е добър политик, тъй като изхождам от нашата позиция. Но не съм бил никога активен политик, имам си своите политически, така се каже, виждания, ориентациите и нататък. Просто нямам време за такива работи. 79-та година завърших висшето образование, тогава аз моята специалност е точно метростроителство, по една заявка на общината за подготовка на кадри за метрото, правете сметка. Ония години, 79-та до 82-та бях технически ръководител на първата метростанция в Люлин. После бях аспирантура, след това работих 8 години в строителния институт, но сега с проблемите на метрото съм се занимавал. Първите нормативни документи, първите ръководства и инструкции за метро съм участвал в тях. И след това вече се свързах с строителството на метрото. И като се започне от първи участък на метрото, от метростанция Сливница до Костин Величков, който се пусна под мое ръководство, всички вече 10 пуска, на 10 етапа до сега е пускано метрото, съм участвал най-активно в тяхното строителство, в ръководството на целия процес, в създаването на експлоатацията и в експлоатацията на метрото. Идеята за метрото от 60-те години, от времето на Тодор Живков. Идеята на метрото е от 68-ма година, значи за първи път започват проучване за така наречения подпаважен трамвай, защото София все още е била около 550 000 души. А метро да се строи, когато града наближи милион. 1972 година, когато започва да се обсъжда този технико-економически доклад, с вече прогнози за развитие на града с такива, че тя 80-та година трябва да достигне милион, което в последствие се потвърждава от практиката. И поради тази причина започват проучване не за подповажен трамвай, а за метро. 1972 година с министерско решение на Министерския съвет е одобрен технико-економическия доклад на метрото.
първата схема за развитие на метрото и от 1974 година започва подготовката, създаване на проектни организации, строителни, подготовка на кадри, подготовка на проекти и така нататък, за да може... 72-а до... 79-та го започва същинското строителство есента на 79-та. 21 век. Прекалено много се забави това строителство. Защо? Значи, основно по финансови причини. Може би не се е давало такъв голям приоритет на този обект тогава в тия времена, но основно по финансови причини, защото като видим в годините, независимо, че аз съм по-късно тук, но информация какво се е правило преди, разбира се, че имам. Дори в моята книга съм направил един специален такъв исторически раздел. Именно това, което го казвам. И оттам се вижда, че... Нямаше пари народната власт. Годишно се отпускали 2, 3, максимум 4 милиона за строителство на метрото. Такъв обект, който 1 километър струва 20, 30, 40 милиона, зависимост от условията за строителство, да даваш средства за 100 километра, за 100 метра годишно, еми прави сметка колко години ще се строи само 1 километър. Ако ти финансираш стоеността равностойна на 100-150 метра. Значи 10 години километър. Ето защо е така. Докато след 97-8 година вече започна да се финансира целево този проект, чрез бюджета, чрез общината. Нещата тръгнаха, но безспорно голямото строителство на метрото стана след влизане на България в Европейски съюз и след включване на проекта в оперативна програма Транспорт. Защото за последните 10 години са построени 31 км, а за 23 години са построени 9 км преди това. Значи правете сметка. За 10 години 31, от 95 до 2015, предишните 23 години са построени само 9 км. Лондонското метро обаче е на повече от 150 години. 1863 го откриват. Защо при нас такова огромно закъснение идва метро? Не само при нас, на много места е така. Ако вземете, примерно, Будапешта, ще видите, че Будапешта дълги години имаше една дължина на метрото, която беше около 25-30 км. Направиха 6 км, сега с 36-38 км, т.е. ние вече ги надминахме, независимо, че почнахме 30 години по-късно първото строителство. Варшава започна първият участък, който пусна 95-та година на метрото, си не пуснахме 98-та първия. В момента Варшава има с 10 км по-малко метро от нас. Просто причината е, че последните 10 години, именно когато влезе България в Европейски съюз и метрото беше включено в оперативните програми, двете транспорт и транспортна инфраструктура сега, че финансирането, което се отдели, беше първо значително, но не само това. 1 км метро в София струва 3 до 4 пъти по-евтино, отколкото в западните страни. И с тези средства, които в Полша, Чехия, Унгария направиха около 6 км, ни направихме 21 км. Колко струва 1 км метро струва между 25 и 35 милиона евро в България. На запад няма под 100 милиона вече евро километър. Е, как го постигаме това да имаме? Ами много фактори. 3-4 пъти по-евтино. Много фактори са. Един наш работник, каква заплата получава един работник на запад? Няколко пъти разлика в заплата. А това е около 20-25% от стойността. Материалите в България строител, един кубик цемент, примерно, в България струва два пъти по-евтино, отколкото в Виена. Значи, разликата в цената на материалите почти два пъти. И като се съберат определен брой фактори, и второто, нашата практика показва, че колкото по-бавно се строи, толкова цената повече расте. Поне споменах преди малко Унгария, Полша и Чехия. В Унгария най-скъпо излезе послед новия участък, който се строи. Не само за това, че той е по-дълбок и така нататък, но поради това, че той се строи 9 години. Чехия и Полша им излезе по-евтино, защото го строиха 6 години. Ние същия километри ги построихме за 5 години. 4-5 зависимост от участъци. Тоест, колкото по-бързо се строи, разбира се, има си някакъв лимит на тази скорост на строителство, това също влияе на цената. Трето, разбира се, и планировъчните, и проектните решения. Сумарно, като се събере, има фактори, които могат да посочат, да обосноват защо е тая ниска цена, но тя не е измислена, тя е реална. 25 милиона, 1 километр, това са огромни суми. Като се замисля, не съм чула да има някакви скандали за това, че се крадат пари от строителството на метрото.
Има забележки, че недобре са изградени, протичат. Всички метра, всички метра. Това е характерно за всички подземни съоръжения, така че не е нещо уникално за нас. И да отидете сега в Полша, в Чехия, Унгария, ще видите, че и там имат на единични места такива проблеми, но това е специфика на подземното съоръжение и се решават въпроси. Добре, ме, тук защо... не са ли най-големи апетитите точно към такива големи поръчки? Зависи дали ще им позволи човек тия апетити да се разиграват. Ако има правила, не може. Аз преди малко тук гледах на компютъра си, готвих ни материали и гледам за миналата година. Само за миналата година имаме 12 одита. Два от Европейската комисия, два от ОСЕС, Българския одитен орган за средства за Европейската комисия, четири от управляващия орган на оперативна програма транспорт и така нататък. 12 одита за една година. За нас това е добре, защото ни по този начин знаем, че правилата се спазват и можем спокойно да работим. Когато човек се занимава с глупости и се търси начин как, къде, дали има възможност някъде да направи нещо, той се отклонява от истинската си работа и работата не върви. Затова, колкото повече одити, вярно, че те ни отнемат време, отнемат капацитет на хора, които се занимават с тях, но въпреки всичко, това ни дава спокойствие да работим. Първо. Второ, при нас има изключително стриктни правила за провеждане на обществените поръчки. Няма голяма обществена поръчка по оперативните програми, която да е проведена само от метрополитена. Пробивната машина, с която се изгради централния участък на втората линия на метрото от надлеза Надежда през централната градска част до булевард Патриарх Евтимий, кръстовището на Витоша и Патриарх Евтимий. Машината се произведе в Германия. Фирмата се казва Херекнех, това е емблемата на фирмата. Тя се произведе по заявка на изпълнителя, тъй като изпълнителя в тръжната документация имаше изискване да има нова, да има машина собствена или договорена нова такава. Той предложи нова, което е по-добре. Машината се произведе конкретно специално за нашите условия, със спецификите на условията, направиха предварително проучване подробно условията и поради това тя построи участъка без каквито и да е проблеми, с едно изключително добро качество. Това цялото, това съоръжение към машината и самата машина е един комплекс, завод под земята, аз така му викам, където в началото няма нищо, няма почва, няма нищо, в края излиза готов тунел. Машината тежи, целият комплекс тежи 1600 тона. Това се произведе в Германия, на части се разглоби, това тук е в завода, снимката е в завода, когато се приемаше, разглоби се на части, с кораб, по Рейн, Рейн-Дунав канала, по Дунав до Лом. В Лом се претовари на тежки машини, с които се докара до София и се монтира в стартовата шахта, от където започна строителство. Ето е стартовата шахта, а тук са елементи на машината, които се сглобиха вече. Тя се сглоби в самия тунел. Това, което видяхме, се сглоби в шахтата и тръгна да изгражда тунела. На всяка машина се произвежда съобразно конкретните условия. Защото има машините, няма универсална машина за всички види условия, тунелна. Машините са съобразени с конкретната геология. На третата линия геологията е по-лоша. Машината ще има малко по-различна модификация. Ще бъде аналогична, но с по-различна модификация, именно съобразно геоложките условия. Това пък е машината, с която изградихме централния участък от Сердика до стадиона, която в момента на монтажа. Тя е по-малка машина, тъй като тунели там бяха за еднопътни тунели, докато на втората линия тунели с голям диаметър 9 метра, те са двупътни тунели, така че това е по-малката машина. И тъй като японците, това строиха японската фирма Тайси, японците нямат практика да ползват повторно такива машини. Тя в момента черупката на тая машина е бетонирана в подлеза, под подлеза на ректората. Тоест, така, техната практика е такава, докато европейските компании, независимо, че има доста средства за необходими после за реновиране на тая машина, за да работи на нов участък, ги използват повторно.
Когато правихме връзката на станция Сердика с участъка към университета, трябваше тук да изградим едни пилоти, които играят ролята на укрепване, подподле за пилоти, които играят ролята на укрепване, и в тях, под тяхна защита, да направим, да изградим тунела, фактически. И пилотите играеха ролята на стена. Започнем да изграждаме, те трябва да поемат натоварване. Започнем да изграждаме тунела, пилотите. На другия ден идваме, пилота, който предния ден няколко пилота е изграден, няма ги. Потънали 60-80 см надолу. А те трябва да носят 50-60 тона всеки. Нещо стана. Започнаме, спряхме, разбира се, строителството. Започнаме да правим допълнително проучване. Какво съм оказал? Вярно ли е, че ваш служител се оплашил, че нещо мистериозно се случва? Не. Това са легенди такива. Много легенди има. Не е това причината. Въпросът е, че на другия ден направихме съответно. Имаме експерти. Професор Божуна беше тогава точно, който даде. И какво се оказа? Направихме няколко пробни сондажи. Оказа се, че независимо, че имаше пробни сондажи, но точно те са през 10 метра, примерно през 20, но не са на всеки метър, защото пробен сондаж се прави, когато се правят геоложките проучвания. Направихме няколко. Оказа се, че отдолу попада на една пясъчна леща, леща пълна с вода и пясък, втичен пясък, и просто няма никаква носещ способност. Пилота от собственото тегло потъва. Няма опора. Напълнихме, направихме други сондажи, напълнихме тая зона съответно с материал, закрепихме го с цемент, цементов разтвор. Така, това се казва комуфлет. Това не е дупка, това е леща, се казва, която е пълна с вода и пясък. Но той няма носеща способност. Пясък е, когато е под вода, той не носи. Няма такава носеща способност. Напълнихме го съответно, закрепихме го. Направихме си пилотите, изпитахме ги, натоварването, което беше изчислено, дори го надминахме и си изградихме и си функционира вече 7-ма година, 8-ма, функционира участъка. Вярно ли, че тук долу София върху езеро изградена? Не, това също. Значи, по принцип, цялото метро е под нивото на подземните води. Но е нивото на подземните води не значи, че няма почва долу. Има почва, но просто те са уводнени почви. И на 3-4 метра от терена в София почти навсякъде има подземни води. Така че тук станцията е на 24 метра новата Сердика, втората Сердика. На 18 метра започват подземните води. Тоест цялата станция фактически е под нивото на подземните води. Като се направят съответните технически решения, това не е проблем, но по-трудно се строи в тия условия. Вода трябва по време на строителството, тая вода да се отведе, да може да се изгради конструкция, да се изолира, да се затвори и тогава вече няма проблем. Така че за всеки такъв случай се правят индивидуални проекти, индивидуални решения и се прилагат. И всяко от тях може да бъде третирано като такова специфично, както това. На университета имахме подобен случай, там още подлеза под университета. Трябваше да срежем едни големи колони, 1 метър диаметър, да прехвърлим натоварването от тях върху подобни групи пилоти, за да може тунела буквално удреши в този пилот, големия, в тези колони. Почнем да правим пилот и изведнъж като гейзер изби водата от сондажите. Буквално като гейзер, вътре в подлеза. Тоест, влязохме на някакъв пласт, който има водоупор отгоре, и като се пробием този пласт, и водата под напор излиза. Пак се наложи да спрем, да тампонираме, да направим необходимото, за да може да поемем натоварването. Изпълнихме го и си функционира без проблем. Така че много такива индивидуални случаи имаме, които налагат да се вземат специфични решения, както тук, когато сменихме технологията на Сердика заради археологията, за да може да я запазим, защото тази хубава археология нямаше да има, ако не беше метрото. Ние със строителството на метрото разкрихме, сега се реставрира и стана всичко добре. Иначе всички знаехме, че тук има археология, но никой не е виждал. И какво е това, че има? Целта е хората да могат да я видят, да се докоснат до нея. И се наложи да променим проекта за метрото. Изведнъж влязохме на дълбочина. По-дълбоко. Второ, влязохме в едни силно уводнени пак почвени пластове. 16 помпи се наложи да сложим долу по време на строителство, да работят едновременно, за да осигуряват фронт за строителство. Това отначало в проекта въобще го нямаше, защото беше предвиден друга технология на строителство. Някога е имало вярване, че като се строи мост, трябва да се вгради нещо в него, за да е здрав. Вярвате ли в това? Абсолютно. Аз ще ви кажа, това за мост, за тунелите е още по-важно. Всеки по-значителен тунел, когато стои, в него се вгражда, нашите българските строители вграждат икона. Закрилника на подземните работници. Иконата се вгради, когато се изкопа.
изкупа и започна строителство на метростанцията, вгради се иконата и така започна строителство. И се прави един водосвет на такива съоръжения. Това е тежко, опасно строителство. Работниците, които го изграждат, не са, те са обикновени хора, ама са мъже, и аз така им казвам, защото това са хора, които трябва да имат достатъчно смелост, за да се хване с такъв тип строителство. Но те са пък и вярващи хора и суеверни даже, ако щете, може би. Няма такъв защитен обект подземен, където да не се вгради иконата на Свети Иван Рилски и тогава да почне строителство. Винаги тази икона ли вграждате? Да, за България е така. България е така, по принцип. И по света подземно строителство си има такива традиции. Може да ви кажа, че имаме като почнете. Тук има вградена на много места в София. Тук къде вградили, е вградена? Долу на перона, където е в шахтата, откъдето тръгнаме строителство на тунела. Аз ви показах едни. Първо започваме опорните галерии и после останалата част. Когато ги започнаме, в стената се направи една ниша, вгради се иконата, направи се един водосвет и започна самото строителство. Както, примерно, тунелната машина, която говорихме, има традиция тя да получава име преди да се пусне. И нашата тунелна машина я кръстихме, кръстница е госпожа Фандъкова, я кръстихме, тя се казва София. И след като завърши строителството, тя отиде на друг обект, защото тя не е наша, тя е собственост на строителя, той изгражда обекта, но където и работи по света, ако работи някъде, тя работи под същото име. Това е поверие, не трябва да се сменя името. Така че в момента, където работи тази машина, работи под името София. А машината по третия метро диаметър, как ще се казва? Не мога да кажа. Не мога да кажа. Ще видим. Надявам се нещо подобно, защото все пак тя работи, ще работи в София. Това е уникална машина и затова има и уникален подход към такива съоръжения. Човек с много опит. Търсят ли ви политиците като експертно мнение в такива ситуации? Аз ви казах, първо с политика не се занимавам. Ако ме търсят по политически въпроси, значи няма да експерт в закона за обществените поръчки, в строителните. Ома, ни даваме непрекъснато становище. Ние имаме тук специален отдел по обществените поръчки, когато периодически когато се готвеше закона, искаха примерно. То това си и практиката. Мнения по самия закон, по черновите му. Но нашите, ние не сме юристи, за да даваме такива големи, чисто практически някои, може би, бележки, които сме давали. Давали сме не само по закона, и по други материи. Примерно, често със строителната камера имаме срещи, където също даваме препоръки, ето скоро се обсъждаше професионалното образование, защото в момента един от проблемите, който е в България, е липсата на кадри. И то, този проблем ще продължи да се дълбочава, ако не се вземе спешни мерки. И за метрото ли няма кадри? Навсякъде. Сега ние се оправяме, но това не значи, че един като се оправя, че въпросът е решен. Просто кадрите трябва да бъдат обучаване, да бъдат създаване. Едно време имаше такива учебни центрове, които правиха това. В момента няма вече такива. Да, самия чета лекции по подземно строителство в Минно-Геоложкия университет и знам долу-горе нивото на преподаването. Знам, че един студент, като завърши там, той не е готов за практиката, но той има база, от която може да стъпи и да почне да навлиза в практиката. Тези студенти остават ли в България или заминават? Част от студентите остават. Разбира се, част даже са при нас. Така че имаме такива студенти, мои студенти, които са на работа в метрополитена, на работа в строителните фирми, има доста студенти. Но то това е смисъл да се създадеш. Добре платени ли са хората в метрополитена, които са завършили висше образование? Не. Не, но това е свързано с стандарта в страната. Аз преди малко казах за цената на километър метро. Това е свързано с стандарта в страната. Инженер Братова, в момента се строи третия лъч на метрото. Има протести на хората, живеещи около ПОП-а, заради затрудненията, които са им създадени покрай строежа. И някои питат, не можеш ли по друго трасе да мине този трети лъч? Как се решава точно откъде да мине? Еми, това просто несериозно звучи, заради това, че разбира се, че няма метро, няма метростанция строена
по открит способ, която да не пречи по време на строителството. Ние, като правихме втората линия, да не би да не пречихме на хората, ама сега хората са доволни и предоволни. Защото имат един съвременен, бърз, ефективен транспорт. До година, като засипим на попа, като изградим конструкцията, възстановим движението отгоре, ние ще продължим да се работим, всичко това ще е минало. Но ще трябва да се изтърпи, просто защото няма друг начин. Ние сме направили оптималната технология. Тунелите се изграждат по тунелен способ, за да не се разкопава, и само метростанциите по открит способ. По-оптимално от тази технология няма за тези условия. Имаш ли вариант да мине по друго трасе там? Защо? Трасето се определя не от това, дали на мен ми харесва, дали аз искам или някой друг иска, видите ли, защото тук малко ще ме пречат по време. То се определя от натоварваните спътници. Има много различни параметри, които трябва да се отчитат при избора на трасето. Това е един многофакторен анализ, който се прави. Прави се едно цялостно транспортно проучване на града, на пътнически потоци в града. Аз ще ви покажа, ако искате след малко, за да се види, че това е направлението, което е най-натовареното. Метрото е скъпо съоръжение, не може да си позволи. Има най-натоварено направление, ама дайте ще минем от тук, защото по-лесно ще се построи. То не се прави за това, че ще се построи по-лесно, а ще има по-малко пътници после. А се прави там, където има най-много пътници. Казвате, че третия лъч всъщност ще бъде най-голямото предизвикателство за вас. И всеки следващ, за съжаление, аз казвам така, че когато строихме тук Сердика и строихме втората линия, викам повече, няма да ни се даде толкова сложно нещо да правим в живота си. Оказва се, че не сме били прави. Третия е още по-сложен. Защо? Защото минавате успоредно на две реки или ги пресичате? Не само реките. Самата геология е по-сложна. Условията на строителство са по-притеснени. Това като вземем всичките тези фактори, защото когато имаш много подземни води, и тук имаш подземни води, но и там ги има. Когато имаш много съоръжения, с които трябва да се съобразиш, колектори, реките, много пресичаме на много места големи кабелни колектори, трасета на различни комуникации, близко до застройка, макар и на две места сме много близко. На втората линия имахме също, разбира се, малко по-добри условията бяха. Всичко това, като се събере в едно, най-важното, което е, минаваме на две места под действащо метро, което ние говорим за сградите. Говорим за сградите, има изградени методики за укрепване, за преминаване по тях без проблем. Ние минахме втората линия под църквата Света Неделя и никакъв проблем няма. Това е сеизмичната устойчивост на метрото. При едно силно земетресение, какво се случва с него? Значи метрото в София, първо има в България има действащи сеизмични норми, които последните няколко години на два пъти се променяха, и то към засилване, така да се каже, сигурността на сградите. Метрото в София се уразмерява за 9-та степен земетресение. Това е максималната степен в България. София попада в район с максимална сеизмична степен 9-та, но освен на земетръс, метрото е уразмерено и на специални въздействия от ударна вълна. Тоест, и не винаги земетръса е най-голямото и натоварване, да, земетръса, а ударна вълна, това значи бомби и така нататък, защото метрото е укритие. То е скривалище. Това са естествени бомбоубежища на практика. Да. Така че то е уразмерено и за това, и в зависимост от това в отделните конструкции, кое дава по-голямо натоварване, те съответно се изчисляват, уразмеряват за него. Какви са проучванията? Какво е бъдещето на метрото? Следващите 50 години? Значи, първо, ние с изграждането на третата линия де-факто реализираме генералната схема за метрото, одобрена, когато се решава да има метро в София. Съгласно тази генерална схема, то трябва да има три линии, които се пресичат в централната градска част под формата на триъгълник. Попитах ви за бъдещето на метрото, защото в рамките на нашия живот ще се промени енергийното гориво. Очаква се водородната икономика да набере скорост, петролното гориво постепенно да намалява своето значение. Това ще промени структурата на градовете. Те най-вероятно ще намалеят. Ще започне едно разселване по периферията. Дай Боже да стане, че София вече се задъхва. Какво Боже се да случва стане тогава с метрото? Значи, има ли проучвания в по-далечна перспектива? Има проучвания за следващите 50 години, няма такъв проблем. Така че няма. Можем спокойно. Струва си тази инвестиция. Абсолютно, абсолютно. Има си хас. Тя, ако не си струва по света, няма да има вече близо 200 метрополитена. Значи, когато ние започнахме да строим нашето метро, нека започнем, когато пуснахме първия участък, 98 година, бяхме 104-ти метрополитен в света. 104-ти. В момента има над 190 метрополитена вече. За 15 години, ако нямаше... Това е най-екологичният транспорт.
Това е бърз, това е безконфликтен. Това човек от, ето, от периферията до центъра в пикови час, аз нощ пътувах от Люлин до центъра, ами той един малък ап беше. С кола близо 50 минути. С метрото е 10 минути. Вие с метрото ли идвате на работа? Почти. Почти всеки ден. Мисли ли се за метро София-Перник? Възможно ли? Не, няма потребност. Значи метрото е съоръжение, където влаковите се движат в интервал няколко минути. Ако ние София-Перник пуснем интервал 5 минути между влаковите, примерно или 6, както е при нас, по едната линия в пико час, а в другата пък 3 минути сутрин, това значи, че да вървят празни. Извън града метро не се рентира и не се практикува. Практикува се друго. Практикува се връзка на метрото с крайградските железопътни линии. Ако вземете Париж, Лондон, големите града, ще видите, имат много, десетки, ако не и стотици, но десетки такива връзки на линиите с крайградските линии. Където на един и същ перон пристига влак от крайградската линия, прекачва се на метрото и продължава в града. Подобно нещо предвиждаме на третата линия в Овча купел, даже това в долната част на Горна на Баня, където е жп линия София-Перник. Насъм последната спирка на метрото ще бъде буквално допряна до жп линия София-Перник и един от ходовете излиза на нова гара, която се направи малка гара там. И влаковите от Перник ще стигат, буквално човек слиза, влиза в метрото и продължава към града. Защо ви толкова години останахте в общинска фирма? Не започнахте частен бизнес? Вие сте невероятен специалист. Аз работих малко и в частния бизнес, преди да стана директор, така че не съм бил изцяло Но нямате своя фирма, която да строи и да взема поръчки? Нямам и не ми трябва, защото в момента, като съм на тая длъжност, това не може. А не ми и трябва вече годините с такива. Не, когато правихте избора, не беше ли по-добре в частния бизнес да отидете? И там да останете. Сега трудно е да кажа, аз чисто професионално съм подхождал. Значи, не съм подхождал комерциално. Професионално, ако искаме да работим, не трябва да занимаваме с такива работи. Частни фирми, не знам си какви такива. Даже не ми се и говори, защото просто утре знам, ако утре аз напусна, аз знам, че мога да си намеря работа, да работя, да се създам, така да се каже, защото имам опит, имам всичко да се създам. Но нямам желание, защото знам, че тук има много работа, която трябва да се свърши. Накрая бихте ли казал, какво изречение бихте поставил на този разговор? Нека да гледаме позитивно на нещата и да работим така, че хората да са доволни. И последния въпрос по традиция винаги давам възможност да го зададе госта. Попитайте който желаете, каквото желаете. Аз даже не искам да питам, нека пожелаем на българина да има самочувствие. Това, което вижда, което се случва, става много трудно, с много труд, с много енергия, с много професионализъм от колегите, с които работим конкретно при нас. Нека да уважаваме труда на другите. И все пак, инженер Братов, вашия въпрос. Нямам такъв въпрос. Защо да задавам въпрос за нещо, което... Моя въпрос е пожеланията. Тези години моето семейство е много ощетено семейство. Казвам го в прав текст. Защото много често съм зает, много често се връщам нервен вкъщи. Те трябва да търпят, като видят, че се връщам доста сърдит, нервен вкъщи, имам на така тишина, не много здравословна. Но търпят. Съпругата ми търпи, дъщерите ми търпят. Израснаха, изучихме ги, вече се задумяват, така че на тях искам да пожелая. Първо да им благодаря за това, че имат търпение. Толкова години, че имаха търпението, искам да им пожелая да бъдат здрави, радостни, щастливи. Да могат още да ме търпят, защото докато съм на това място, ще трябва да се налага това. Особено сега със строителство на третата линия. Много нервна, много напрегната работа ни очаква. Така че това искам да пожелая на семейството и да им благодаря за търпението.